И го както виждате, в Брегоца сме. Това е нещо голямо, което не може да го изкараме отгоре. От моста. Още наляво може да отидеш? Да. Вари, вари. Аз ще го фърля върху кратката на това. Не, ще го таковаш. А? Това е така и тънка. И тук така ще го таковаш. Това е нещо по-голямо. Колегата ще ни помогне отдолу да го изкараме. Защото ако тръпне нагоре е възможно да скъса кордата. Отпусни кордата малко. Пускай го да може да не е много тежък. Аз ще го изкарам. Няма да можеш, Боза. Като го дигнеш във въздуха, го изкарай към храсти да пани, там понякога се откачи. Давай, давай, вари, вари към храстите. Там и да пане. Готово, пусни му го да го фане. Това е. И го зяра и докопан. Всичко е 6. Не знам, брат. Отиваме да го видим след малко. Ще има продължение на видеото.